Пловдив е по-стар от Рим и Атина и съвременник на Троя и Микена. Заедно с Фаюм или Египет и Сидон или Ливан, той е петия най-стар град с непрекъснатост на заселването в света и първи в Европа. Пловдив е в десятката на най-атрактивните за туризъм антични градове, редом с Атина, Йерусалим, Библус, Бейрут, Алепо, Дамаск, Варанаси и Сидон. Претърпял множество промени и до днес градът продължава да развива и съхранява своята уникална атмосфера и обаяние. Античните средновековни и възрожденски паметници в Пловдив съжителстват по уникален и неповторим начин. През 1956 г. старата част в града е обявена за архитектурно-исторически резерват, а през 1979 г. той получава и златен европейски медал за опазване на монументите от миналото. В югозападния край на главната улица се намира цар Симеоновата градина, а тя е замислена и осъществена по проект на швейцарския ерудит и културтрегер Люсиен Шевалас. От нейното създаване до сега е запазен класическия фонтан на богинята на плодородието Деметра, изваден от италианския скулптор Арнолдо Дзоке. Някъде там в непосредствена близост изпъква и гордата осанка на гребния канал в Пловдив, домакин на ежегодни престижни национални и международни спортни състезания, познат още от местните жители като белите дробове на града. В тази графа попада и детската железница, ситуирана на Младежкия хълм, за да стигнем и до апотеоза в алеята на славата за Пловдив. Това е международният панаир, който е виден член на Световната асоциация на изложбената индустрия с повече от 600 бизнес събития годишно, обособили в себе си конгреси, семинари, спортни и концертни прояви. Сега обаче е време за новото лице на детския футбол в Пловдив, носещо името Пълдин. Елегантни по презумпция, готови да покорят много сърца в перспектива, разполагащи с достатъчно умения и солидна импровизация. Ражда ли се нова запазена футболна марка в града по тепетата и кои всъщност са те, предстои да разберете в следващите минути. Започнахме тази година като състав. Тренираме в турнири до 17 годишна възраст при девойките. Набираме все още кандидатки към отбора, която има възможност, може да заповяда. Много съм щастлива, че точно мен са избрали като капитан. Това е нещо невероятно, защото по-скоро е мъжки спорт, но също и жените го практикуват. И така по този начин доказваме на момчетата, че и момичетата може да се справим с такива спортове. Още от малка играя с децата и преди 3 години имаше нещо като програма за момичета, която се провеждаше на Лалута. И оттам се събрахме отбор и постепенно дойдохме тук и тази година вече сме официален отбор. Добре, 2 думи за старшите на Георги Славов. За него нищо лошо не мога да кажа, много добър треньор, на много неща ни научи. Надяваме се да постигнем всичко, което може да се желае като женски отбор и само първи места. В този отбор тренирам от 3 години. Аз започнах с господин Славов, в смисъл говорих с него и нещата от мен тръгнаха. И първо тренирахме на Лалута и след това, вече като се направи това игрище тук, почнахме тук да тренираме и така и след много усилия вече започнахме да играем турнири. Конкуренцията е голяма. Като по-малка не харесвах футбола. И изведнъж почнах да играя с момчетата по физическо. И просто, не знам, както тренирам и се занимавам с футбол, не мога да си представя ден без тренировка. Пожелавам на всички да разберат какво е, когато играят футбол, когато имат контакт с топката, да го преживеят това чувство и да разберат какво е всъщност, каква отговорност имаме ние към самия спорт. И към Георги Славов мога да кажа, че това е един прекрасен треньор, който дава 100% от себе си, за да направи нещо за нас. Футболната академия Пълдин отбеляза своя първи рожден ден съвсем скоро. Много малки футболисти, родители и гости уважиха събитието, което се проведе в ресторант Family на територията на град Пловдив.
За краткия период от създаването си преди година, футболен клуб Пълдин се развива изключително добре. Той разполага с 4 детски отбора за мълчугани от различни възрастови групи, за които единственият път е напред и нагоре, по подобие на онази стара и изпитана английска сентенция. Момчетата, родени през 2005 година с треньор Георги Славов, са на първо място в градското първенство по футбол с кодовото наименование 7, докато юношите младшия възраст на тима са трети, само на 2 точки от първия в таблицата за временно подреждане, при това внимание, само след първия дял от шампионата. Набиращата сериозни темпове професионална академия на Пълдин може да се похвали с още едно постижение. Същата разполага с девически отбор до 17 години, като и в настоящия момент набира с пълна сила, попълнение от желаещи, а което е и по-важното – те не липсват. Тренировките на Академия Пълдин се провеждат на изкуствения терен на основно училище Черноризец Храбър в район Тракия на община Пловдив. Като цяло сме нов клуб, отгоре до 3-4 месеца. Предимно се занимавам с тях и децата от 2006 година, набор 2006, които те също са в школата. Отскоро се захванахме с тези прекрасни момичета, като започнахме да тренираме много усилено, общо взето всеки ден. Някои от тях тренира дори тристранно, нали, по 3 тренировки на ден. В събота записахме първия турнир, който е организиран от БФС-то. Завършихме 4-ти, като показахме наистина една много добра игра за тези 3 месеца, откакто съществуваме като отбор. Горе-долу всеки ден идват нови момичета и да се надявам, че желанието ще бъде все по-огромно и по-огромно. А ние в замяна ще се стараем да работим и да даваме всичко от себе си, да се чувстват те добре. Моята цел е дори да не станат футболистки, поне да станат хора, да си имат образование, за да може в живота да продължат, освен с футбола, с някаква друга професия хубава. Идеята се породи общо взето от 3-4 момичета, които са в клуба, почнаха да идват всеки ден, нали, да тренират, като в един момент си казах дори на шега, че ще имат сериозен отбор. Много от тях не го повярах това нещо, даже много от колеги в Пловдив, които са в футболните среди, въобще не вярваха, че ще стане, но вече е видимо. Участвахме в първия турнир, който трябваше да играем. Май месец сме отново на турнир и ще работим, за да може да показваме добри резултати. Нашата идея е не да гоним моментния резултат на дадения отбор, нали, първи места, а се стремим да развием качествата на играчите. Всичко е на ниво. И с екипировка, и с начин на тренировка. Достатъчно добър екип са и треньорски, и обстановката. Най-важното е, че обстановката е много приятелска и много ползотворна за работа. Децата са с усмивка на лицата. Просто това е за мен най-ключовото. Когато тренираш, да има атмосфера за това. Просто всички са приятели. Всички се поздравяват преди и след тренировка. Директорката на училището е изключителна жена, отворена за спорта, за всичко, което се случва около децата. Готова е да помага за всичко и то се вижда. Те вече има и резултати, и базата виждате на какво ниво е. И постоянно се работи, постоянно се подобрява. Аз лично съм неотлъчно до господин Славов. Се опитвам да му помагам с каквото и да било. Независимо дали става въпрос за моето дете или за всички други. Не само аз, всички родители са готови за... Аз, както ви казах, че децата имат екип, в смисъл те са много добър екип, много добри приятели, така и родителите. Просто се създава едни приятелства, се създават и между родители, и между деца. Всички сме едно голямо семейство. Може би семейство е най-добрата дума за това. В началото започнахме с по-скромничко, но виждаме, че резултатите идват. Децата заиграха много добре, върват. Виждаме на какво ниво сме, мерим сили с големи отбори и виждаме, че нещата са на добре. Затова мечтите също растат. Семейството е най-важното и екипната работа. За нас това е, може би, мотото на Пълдин. Всички сме приятели. Генералните изводи тепърва предстоят да бъдат подробно анализирани, но освен романтика в футболната академия на Пълдин,
Има и ясна стратегия за бъдещо развитие като стойност и величина, а и историята помни само победителите. Още от тези, които градят и съзидават, с запазеното лого на Пълдин сега. Най-ценно, което ни се дава, това е спорта, това е дисциплината и най-важното във футбола е да се забавляваш. След като се забавляваш, ти ще играеш перфектно. Моя любим футболист е Серджио Рамос, той е централен защитник. Той ми е мой идол, мен ми харесва с неговата игра и искам да пожелая да идват все повече на мачовете, да ни подкрепят, защото като дойдат много хора, разбира се, ние сме много впечатлени от това, че имаме такъв интерес и така ни дава много по-голяма мотивация за да играем и за да играем нахъснено и с желание. Пълдин Пловдив, това е отбора на моя треньор. Аз го почитам и го нося този екип с удоволствие и щастие. Наблягам на футбола. Повече тренировки, повече усилия в тренировките. Гледам повече да уча език, за да може, защото това помага в футбола също. Гледам да града все повече качествата си, да ги надграждам. И така, надявам се за в бъдеще да успея в футбола. Футбола е спорт, който изгражда и характера, дисциплина. Всичко, абсолютно всичко. Футболната академия на Пълдин не се страхува, когато губи или прави крачка в страни, защото тя твори красота и осигурява комфорт, гарниран с нужното настроение и е на път да промени завинаги родните представи за епохален скок в най-популярната игра у нас. Явен пример в съчетание с принос, за който тепърва ще се говори само с суперлативи. Какво искаш да постигнеш във футбола? Да съм като Кристиано Роналдо. Добре, и две думи за твоят треньор. Той е много добър и винаги ни обръща внимание. Добре. А какво би казал на феновете на отбора? Ами, да следват мечтите си. Искам да постигна да стана по-силен и да мога да вкарам много голове. Добре. Кое обичаш най-много във футбола? Най-много обичам във футбола да си паскаме. Добре. И две думи за твоя старши треньор Георги Славов. Той е много добър треньор и всеки път ни казва много добри неща. Симфонията от блестящи футболни умения, дело на Академията на Пълдин, чука на входната врата. Нейната визия, смелост и интелигентни маниери прозират на всеки ъгъл. Талантът тук винаги е бил с една идея пред високия ръст и модерната в последно време мускулна маса. Затова и футболен клуб Пълдин е оправдан риск, дори и в условията на криза, който си заслужава. Насладете му се! Детето ми е супер щастливо и най-добрата установка, която може да бъде е тук в този клуб. Ние сме от самото основаване и всичките ни наблюдения са, че детето се старае, треньорът е страхотен и има резултат. Основният двигател, господин Славов, шапка му свалям, точно казано. Няма дете, което да чуете лоша дума за треньора да каже. Обстановката е супер приятелска и това е най-важното. И важното, че сме на първо място в първенството. Играя в футболен клуб Пълдин и ми харесва. Забавлявам се, докато играя и тренирам вътре в клуба. Искам да мога да се науча да правя поне 2-3 финта, защото съм зле в финтирането. Любимият ми отбор е Байер Мюнхен и се стара като порасна да уча езика, като порасна да играя в него и ако може да се класирам да играя на Шампионска лига. Всички новопривлечени днес в футболната академия на Пълдин са неразделна част от ярката спортна библия на Пловдив. Жизнени, влиятелни и щастливи. Факт, който ни показва нагледно как могат да бъдат забелязани, развити и вдъхновени деца с необходимите качества, което може да се обобщи с две думи – футболна култура. Играя дясно крило и умея да бия с двата крака. И съм един от най-бързите в отбора. Добре. Какви задачи ти поставят персонално старши треньор? Понякога да бия дуспи, да бия корнери. Ако няма някой, който да бие фалове, аз ги бия. Искам, като ми е пуснат, и аз да минавам хората и да подавам на някой, да правя асистенции. Отборът е супер, никога не се предаваме и само печелим. Защото треньорът е супер и ни учи много работи и научаваме повече. Аз самия си пожелавам да съм най-добрия защитник. Най-важното за успеха ни е да бием и да сме първи. Добре, две думи за старши треньор. Ние го обичаме, той ни радва, той ни тренира
и научаваме все повече и повече. Футболен клуб Пловдив от Пловдив е символ на благоприятен климат и спокойна среда, в която всеки може да развие своите умения и потенциал. Желанието тук върви паралелно и със съответните възможности. В социален и спортен нюанс, отражението под абревиатурата Пълдин звучи като сбъднат сън. Нова, модерна и актуална платформа, която отеква бурно и в настоящия момент. Клубът е на една година. Създаден е февруари месец 2015. Започнахме с 3-4 лица. Като участвахме веднага в първенството на Футбол 7 и за целта бяхме взимали от колеги 4-5 лица, за да може да участваме в първенство. На този етап имаме около 100 деца в клуба, които участват в първенствата на зона Пловдив в 5 категории. Момичета до 17 години, Футбол 7 с отбор 2005 година родени и отбор 2006 година родени. С най-малките ни възпитаници са 2008 година футбол 5, а най-големите ни са родени 2000-2001 година, които са в младша възраст. Не търсим резултати, търсим забавлението между най-малките, да ги запалим към футбола, да почувстват, че това е една игра, да не мислят за резултати и за класиране, а да се забавляват. Вярвам, че резултатите ще дойдат след това. А като цяло искаме да изграждаме футболисти, които рано да пускат нашата школа и да отиват в по-големите отбори в страната и в чужбина. Значи имаме връзки с отбори от чужбина, които проявяват интерес към наши футболисти. И смятам, че опита, който ми е дал дългото време, с което съм се занимавал, е, че до 15-16 години ние изграждаме футболисти, оттам нататък ние ги губим. Затова нашата цел е колко да можем по-рано да вадим футболисти навън. Имаме много добри позиции във Франция. Ходим всяка година с няколко отбора. Тая година тръгваме с 3 отбора. Участваме в турнирите, които се провеждат по великденските празници. В района на Лил. Там се организират доста. Над 1000 турнира има по едно и също време. И ние се радваме за това, че всяка година сме канени. И децата виждат, че не е толкова страшно да мерят сили с връстниците си. Виждат начина на живот в чужбина. Отпускат се да говорят чужди езици, което е много важно за тях. Да преодоляват езиковата бариера и да видят, че Европа е едно цяло вече. Ако ние се забавляваме, успеха ще дойде. Ако искаме на всяка цена да бием, това ще са временни успехи, които нас ни нарадват. Не е важно толкова да станат всички футболисти, важното е да бъдат хора. Да си гледат образованието и да бъдат полезни хора на нашето общество. Това е по-важно. Щастливо начало с бляскаво бъдеще, в чиято основа стои бързият и динамичен футбол. Академия с различен поглед и своя идеология. Това представлява днес футболен клуб Пълдин от град Пловдив, зареден с нови хоризонти, вяра в собствените си умения и продуктивен стил, готов да респектира поколения напред. Мечтите са именно за това. Следвайте ги и вие.